се слона кончето. Чай малко да се кача. Опа. И нищо. Сега казвай. Его е кутела, виж го тук първия връх след вихра. То е далечината. Това ли е куто, да? След това вървиш напред кончето. Кончето го... Иде ли заслона по ръба една кутийка малко? Да, заслона. Това е първото, Бански суходол, втория е Разложки суходол и там е Байови дупки. Че малко са. Следващото. Най-високото след кутела, виж ли го? Това е Бански суходол. Да. Еми следващото е Байови дупки. Ете там. Да. Там почва това. Оттам Средноноса е надесно, де факто. почва. Така. А котешкият тяло почва от А това налево не е ли Албутин. Е, това ли? Да. Значи ги знаем. Там на връхчето Ние се там тръгнахме надолу. точно така надесно. Да, е там в нищината. От Там е вика. кръста, раздела, това е Така. суходолски раздел. А те не ги виждам, вие ще ги нека да ви, или още са в влизат. Бе, би трябвало да са слезнали, бе, човек. Не ги виждам. И аз те ги виждам, ама трябва да са долу. Ехо! Я ги долу, бе, я ги долу, гледаш ли? Не. Един ходи е там, отдолу. Верно. В еса идва слънцето. Езерото се, да, его е Мирото с белото. Стигна. Ама некво с синьо се едно. Бело е. Първо е Миро с зелено. Абе, отзад е бело, бе. Да, отпред е Мирото, а отпред е Миро. Почнали се да фърлят вече. Ние имаме бая път. Хайде. Ние викахме, че преди текаме да не дойдат те да ни чакат. Муратов, я го, бе. Тук да го подсечеме така надесно и после нагоре, а?